Първата дама на Съединените щати Мелания Тръмп се появи за първи път на обществена проява, след като преди три седмици претърпя бъбречна операция, предаде Reuters. Мелания присъства на прием в Белия дом за близките на военни, които са изгубили живота си в конфликти. Първата дама беше облечена в черна рокля без ръкави. Бившата манекенка беше видяна за последно на 10 май, когато посрещна заедно с съпруга си трима американски граждани, освободени от Северна Корея. 4 дни след това Белия дом обяви, че тя е в болница за лечение на доброкачествено образование на бъбреците. Въпреки това се породиха много спекулации относно здравословното и състояние заради дългото отсъствие от светския живот. Тези дни стана ясно, че първата дама няма да придружава съпруга си на срещата на върха на G7 в Канада в края на тази седмица, нито пък ще бъде в Сингапур за историческата среща на върха на Тръмп с севернокорейския лидер Ким Чен Ун на 12 юни.